Докато останалата част от света е обсебена от електрическите автомобили, Toyota създаде нов двигател. Този нов двигател работи с вода. Но как точно работи този двигател и какво казва Toyota за последните си нововъведения? Нека разберем. С последното си нововъведение, свързано с двигател, работещ с вода, Toyota шокира целия автомобилен свят. Докато електрическите автомобили продължават да доминират заглавията, Toyota тихо работи върху нещо, което може да направи електрическите превозни средства остарели. Новият двигател използва вода като източник на гориво и чрез усъвършенстван процес на електролиза преобразува водата в водород. Този процес разделя водата на водород и кислород и използва химическата енергия, отделена по време на тяхното повторно съединяване, за да генерира енергия. В резултат се получава двигател, който отделя само водна пара. Това може да бъде отлично решение за намаляване на вредните емисии и борба с глобалното затопляне и замърсяването на въздуха. Освен това, има много предимства пред електрическите автомобили. Няма съмнение, че електрическите превозни средства работят с нулеви емисии. Въпреки това, те до голяма степен разчитат на литиево-ионни батерии, които имат свои собствени екологични проблеми. Например, производството и изхвърлянето на тези батерии изисква голямо количество ресурси и може да навреди на околната среда. Двигателят на Toyota, работещ с вода, напълно елиминира тези проблеми. Вместо да разчита на батерии, той използва вода, която е не само в изобилие, но и възобновяем източник. Процесът на електролиза, който захранва двигателя, може да се захранва от възобновяеми енергийни източници, като слънчева или вятърна енергия, което прави цялата система много по-устойчива. Заместник генералният директор на Toyota и главен технологичен директор Хироки Накаджима наскоро представи тази нова технология на среща в Япония. Накаджима каза, че Toyota вече не се опитва да остане в границите на автомобилното производство, а разширява своята визия, за да стане цялостна компания за мобилност. Това означава, че ще предлагат иновативни транспортни решения, които надхвърлят традиционните превозни средства. Двигателят, който работи с вода, е само малка част от тази широка стратегия, но Накаджима не беше сам в това смело изявление. Той беше придружен от Такеро Като, който ръководи отдела за електрически превозни средства на Toyota, и Мицумаса Ямагата, ръководител на екипа за превозни средства с водород. Заедно те правят всичко възможно, за да променят начина, по който пътуваме с тази нова технология. Автомобилите на Toyota с водородни горивни клетки вече пробиват нови пътища, използвайки химическа реакция между съхранения водород и кислорода от въздуха, за да произведат електричество, което захранва автомобила. Този процес е изключително ефективен, изисква минимална енергия и произвежда нулеви вредни странични продукти. Но новият воден двигател на Toyota е на съвсем друго ниво. Двигателят, който произвежда водород при необходимост, елиминира нуждата от обемисти и тежки резервоари за съхранение, като прави автомобила по-лек, по-ефективен и по-безопасен за шофиране. Това е от огромно значение, тъй като за разлика от водорода, който изисква тежки, скъпи и склонни към течове резервоари под високо налягане, съхранението на вода е много по-лесно и няма никакви рискове. С новия воден двигател на Toyota, който скоро ще промени правилата не само за малки автомобили, но и за големи камиони и дори електроцентрали, можем да погледнем към бъдещето на транспорта. Той е по-безопасен, по-прост и по-устойчив от всичко останало на пазара. Но знаехте ли, че идеята за задвижване на автомобил с вода не е съвсем нова? Много хора са се опитвали да задвижват автомобили с вода преди революционния воден двигател на Toyota, но нещата не са се развили по желания начин. През 2008 година японската компания Genepax направи смело изявление, че е разработила автомобил, който може да работи с вода, без да се нуждае от газ или дизел, и веднага влезе в заглавията. По онова време това звучеше чудесно, но както можете да се досетите, не беше толкова просто. Genepax твърдеше, че автомобилите използват уникална система за разделяне на водата на водород и кислород и използват водорода за задвижване на превозното средство, но имаше проблем. Оказа се, че този чудодеен автомобил също се нуждае от специален материал, наречен метален хидрид, за да може процесът да работи. Тоест, не само водата вършеше тежката работа. Още по-лошо, Genepax никога не представи убедителни научни доказателства за своите твърдения. Това предизвика съмнения сред експертите и обществеността. Учените заявиха, че разделянето на водата на водород и кислород изисква много енергия и че не можете да получите повече енергия от водата, отколкото влагате в нея.
През 80-те години мъж на име Стенли Майер също твърдеше, че е изобретил автомобил, който може да работи с вода. Той твърдеше, че изобретението му ще промени света, но когато хората започнаха да искат доказателства, Майер не успя да ги предостави. През 1996 година той беше осъден за измама, което разруши всяка надежда за законността на твърденията му. Историята на Genepux странно приличаше на тази на Майер и не отне много време, преди хората да започнат да се съмняват и в техните твърдения. През 2002 година компания, наречена Hydrogen Technology Applications, се появи с устройство, наречено Aquagen. Те твърдяха, че това устройство може да захранва автомобили, но както и предишните, техните твърдения не издържаха на научен преглед. В крайна сметка компанията призна, че устройствата могат само да увеличат малко ефективността на горивото, но не могат да задвижат автомобил само с вода. По същото време, друга компания, наречена Genesis World Energy, също твърдеше, че е разработила устройство, което може да извлича енергия от вода. Те успяха да съберат куп пари от инвеститори, но никога не създадоха работещ продукт. През 2006 година собственикът на компанията Патрик Кели беше изпратен в затвора за измама. След това, през 2008 година, човек на име Тушара Приямал от Шри-Ланка заяви, че е изминал 305 км с кола, използвайки само 3 литра вода. Дори премиерът на Шри-Ланка го подкрепи, но скоро след това Тушара беше арестуван за измама. Както много други преди него, и неговите твърдения се оказаха неоснователни. По-скоро през 2022 година индонезийският мъж на име Арианто Мисел твърди, че е изобретил устройство, наречено Никуба, което може да преобразува водата в водородно гориво. Той твърдеше, че това устройство може да захранва мотоциклети с 1 литър вода за 500 км и че дори големи автомобилни компании като Lamborghini и Ferrari проявяват интерес. Но както винаги, учените веднага заявиха, че твърденията му са невъзможни. Те също така разкриха, че автомобилните компании всъщност не са заинтересовани, като разобличиха историята на Арианто като още един неуспешен опит за превръщане на водните автомобили в реалност. С всички тези неуспехи, чудили ли сте се дали зад това не се крие нещо друго? Може ли могъщи интереси умишлено да възпрепятстват развитието на автомобили, работещи с вода? Въпреки че няма конкретни доказателства, това не е толкова налудничево. Световната енергийна индустрия, доминирана от изкопаеми горива, е на стойност трилиони долари. Технология, която може да обезсмисли традиционните енергийни източници, ще застраши печалбите на някои много мощни компании. Тези компании разполагат с парите и влиянието да дискредитират или потискат всяка технология, която може да разклати статуквото. Например, компаниите за изкопаеми горива имат всички причини да защитават пазарния си дял. Те могат да лобират срещу нови технологии или да разпространяват дезинформация, за да попречат на алтернативните енергийни решения да привлекат внимание. Освен това, новите идеи често се посрещат с скептицизъм от страна на обществеността и медиите. Идеята за автомобил, задвижван с вода, звучи твърде хубаво, за да е истина, и притесненията относно безопасността и практичността могат да накарат хората да се колебаят да го приемат. Мощните организации могат да използват тези страхове, за да запазят контрола и да предотвратят появата на разрушителни технологии. Но сега, когато Toyota се намесва, нещата може да се развият различно. За разлика от предишните опити, Toyota разполага с ресурси, експерти и достоверност, за да подкрепи своите твърдения с реална наука. Така че Toyota наистина може да произведе автомобил, работещ с вода. А вие какво мислите за идеята за автомобил, задвижван с вода? Бихте ли използвали такъв? Не забравяйте да споделите вашите отговори и мнения в коментарите.